Всеки ден в България се раждат хиляди кучета и котки. Всеки ден в дворовете на нашите баби, съседи и съграждани на бял свят се появяват хиляди животинки, които ако не бъдат премахнати по жестоки и брутални начини, от странно и криво разбрано милосърдие просто се изоставят някъде. Нежеланите поколения се пускат в краен квартал, в полето, отстрани на пътя или в най-близката гориста местност. Често биват подхвърлени в междублокови пространства и гробищни паркове. Понякога и самата майка бива изоставена заедно с невръстните си малки. Безотговорността на хиляди стопани години наред доведе до една нестихваща свръхпопулация от бездомни четириноги. Тези животни стават жертва на безотговорността на своите стопани. Веднъж попаднали на улицата, за тях няма нищо по-естествено от това да се размножават. От домашни любимци и верни пазачи те се превръщат в нежеланите бездомници. Техният живот вече е ничий живот. В много от случаите те свършват под гумите на някой автомобил, нерядко са и жертви на насилие от страна на хората. В България ежедневно ставаме свидетели на различни прояви на жестокост върху тях. От случаят с Мима, кучето с отрязаните крайници, до случаи на обесени, драни, клани, давени и горени животни. В телата на голям процент от тях при рентгенови изследвания са откривани съчми и куршуми. Веднъж попаднали в градската среда, четириногите ни приятели стават удобна мишена за агресия от страна на неуравновесени граждани и понякога отвръщат на тази агресия, като в повечето случаи жертвите са невинни хора и деца. Немалко са пострадалите и от двете страни на конфликта. Свикнали да не носят отговорност за действията си, стопаните продължават да изоставят своите домашни любимци в ръцете на съдбата, която в повечето случаи е съвсем неблагоприятна към тях. Вече 20 години се въртим в един омагьосан кръг, а отговорността за нестихващата популация се прехвърля от общините на държавата, от държавата на общините, на организации за защита на животните, без дори да осъзнаваме своя принос в наличието на явлението бездомно куче. Липсата на образователни програми, липсата на контрол върху раждаемостта, липсата на единна база данни за собствениците на домашни животни, неглижирането на проблема доведе до тази дългогодишна агония, както за хората, които се страхуват от кучета, така и за хората, които ги защитават. До 2008 година в България по тогава действащото законодателство бяха избити хиляди животни. Само в Перник по официални данни от 2002 до 2007 година са умъртвени над 5000 кучета. Липсата на контрол над общините и пълната непрозрачност в действията на изпълнителите, недостатъчната информираност на населението относно отговорността, която имат като стопани, абдикирането на държавата от проблема години наред доведоха до въртенето ни в един омагьосан кръг. Ежедневно се затриват хиляди животи, ежемесечно се дават хиляди левове от бюджетите на общините, а краят така и не се вижда. Премахват се едни животни, а на тяхно място идват нови четириноги, които са поредната вълна от домовете. За 6 години едно мъжко и едно женско куче могат да дадат популация от 64 000 животни. Свободният достъп до храна, вода, стотиците изоставени строителни площадки, стари обекти и свободни площи са добро място за създаването и поддържането на поколения и поколения животни. Този непрестанен цикъл бе на път да се затвори през 2008 година, когато бе приет Закона за защита на животните. В него бе застъпен начинът за решаването на проблема с бездомните животни, който е разработен по становище на Световната здравна организация. Кастрацията е единствения доказан и световно приет начин за редуциране на броя на скитащите четириноги. Той се препоръчва като най-ефективен и по него се работи в условия на свръхпопулация, на каквато сме свидетели вече 20 години. Единственият начин да спомогнем за разрешаването на проблема е като кастрираме своите домашни животни, за да не стават причина за увеличаването на и без това високата популация. Само така ще прекъснем цикъла. От нас зависи да няма повече жертви и злоупотреби със средства, предназначени за справянето с проблема. Кастрацията е рутинна операция и в повечето случаи дори е полезна за животното, защото предотвратява появата на тумори и възпаления на репродуктивните органи на домашните ни любимци. Кастрацията при двата вида, женското и мъжкото животно, се различава по сложност, но като цяло в общи линии се отстраняват половите органи. Като при женското животно са яйчниците с маточните тръби и матката, а при мъжкото животно тестисите с надсемениците.
Кастрацията е рутинна операция. Тя не трае дълго като време. При мъжките животни е много по-кратка като време траене, при женските е малко по-дълго, защото все пак е коремна операция и трябва да се следи да не се получат някакви усложнения след това, но като цяло не е нещо сложно. Колкото по-младо е едно животно, толкова по-лесно се възстановява от една такава операция. По принцип на следващия ден вече животните са в кондиция и се чувстват добре. Аз препоръчвам, когато е по-възрастно животното, да се направят едни предоперативни изследвания, за да сме сигурни, че упойката няма да затормози организма на животното. Иначе като цяло, около 12 часа след операцията, животните вече се хранят, пият вода, без да има някакви проблеми. При тях болката е много по-слаба, отколкото при човек. Не е необходимо да се дават обезболяващи допълнително. Те напълно много бързо започват да се движат активно, както преди, без да им създава проблеми раневия разрез. Липсата на регламенти за придобиване и отглеждане на домашни любимци, ограниченият контрол над развъждането и търговията с кучета и котки само поддържа вече възникналият проблем. Наличието на нелегални развъдници, зооферми и животински пазари бълват животни, които освен че са без родословие, в много от случаите се оказват болни поради лошите условия на отглеждане с цел печалба. Щом всеки един от нас може да отиде в зоомагазин, нелегален развъдник, животински пазар или просто до съседа, за да се здобие с куче, значи сме далеч от разрешаването на проблема с свръхпопулацията. След като е по-лесно нежеланите поколения да се изхвърлят на улицата вместо да се кастрира женското животно и след като можем да си вземем така нареченото сезонно куче, което да ни служи докато живеем лятото на село и в началото на есента му показваме пътя, картината няма да се промени скоро. Щом можем да оставим женското си животно да ражда 2 пъти на година поради собствената си безотговорност или с цел печалба, щом ежедневно ставаме неми свидетели на това беззаконие, а контролните органи абдикират, значи ще продължим тъжната статистика на избитите животни и пострадали хора. Помогнете за разрешаването на проблема, като сигнализирате за некастрирани животни, подавайки сигнал в общините по местоживеене и в областната дирекция по безопасност на храните. Нека заедно да спомогнем за хуманното разрешаване на проблема и да прекратим порочната практика по изоставянето на животни, за да няма вече жертви. Кастрирайте своето домашно куче или коте. Нека спомогнем за решаването на проблема, като осиновим животно от улицата. Да не купуваме от зоомагазин, защото така насърчаваме търговията с живот. Да почистваме след домашните си любимци, когато сме на разходка. Да бъдем отговорни стопани.